Вербуването на терористи се води активно чрез интернет, с което тероризмът придобива глобален характер. Това съобщи Андрей Преждомски, зампредседателят на Руския национален антитерористичен комитет. Според представителя на Националния антитерористичен комитет, сега всичко се прави дистанционно, клетките се създават отдалечено. Процесът става много бърз, понякога въздействието е буквално за няколко месеца. Въвличеното сега става чрез използване на най-нови технологии в социалните мрежи. Международният тероризъм прави залог на тази форма за привличане към терористична дейност. Нито един терористичен акт не минава без предварително общуване в интернет. За вербуване се привличат хора с липса на критично мислене. Всичко това се маскира под формата на религиозна просвета. Представителят на Националния антитерористичен комитет поясни, че това е метод за безконтактно въвличане в терористична дейност. Започва се с безобидно битово общуване в социалните мрежи, след това се преминава към обучение по въпросите на религията. След това младежите преминават затворени групи с високо равнище на криптозащита, където става вербуването. Така се изгражда нов мироглед. Определя се въпросът къде да бъде използван даденият кандидат. Да замина ли зад граница или да остане на място, дали да влезе в състава на спяща клетка, автономна банда или да стане терорист единак. През миналата година руските специални служби са пресекли излизането в чужбина за извършване на терористична дейност на над 80 лица, които се опитвали да участват в бойни действия на страната на незаконни въоръжени формирования. Одногруппников и от преподавателей.